Вълшебни възглавнички. Спайди – приключението с левитатора. Представяме ви Спайди и неговите невероятни приятели, призрачния паяк и Спин. Те винаги са готови за приключения и да помагат на хората в оживения град Ню Йорк. Един слънчев ден, докато си играеха в парка, изведнъж забелязаха нещо странно. Всички балони на близкия панаир започнаха да се реят нагоре, нагоре, нагоре. „О, не, трябва да разберем какво става!“ възкликна Спайди. Екипът се активира и бързо последва летящите балони, докато Спайди използва паяжината си, за да се придвижва между сградите. Призрачният паяк и Спин използваха своите способности, за да се движат бързо по земята, оглеждайки се за причината за балонния хаос. Скоро те откриха източника на проблема. Една малка, блестяща джаджа лежеше на земята, а до нея стоеше една любопитна катерица, която изглеждаше доста горда със себе си. „Това е левитаторът на Док Ок“, каза Спайди. „Сигурно го е изпуснала, а катерицата го е активирала случайно.“ Катерицата грабна левитатора и хукна. Започна луда гонитба из парка. Катерицата беше бърза, но Спайди и приятелите му бяха още по-бързи. Те се движеха между дърветата и пейките, опитвайки се да я настигнат. „Трябва да работим в екип“, извика призрачният паяк. Спин използва своите биоелектрически способности, за да създаде малка преграда от листа, а Спайди изстреля паяжина, за да я хване. Катерицата беше объркана и изпусна левитатора. Спайди бързо го грабна и го изключи. Всички балони започнаха бавно да се спускат обратно към земята. „Успяхме!“ извика Спин. Екипът върна левитатора на Док Ок и се увери, че всички балони са безопасно на земята. Още веднъж Спайди и неговите невероятни приятели спасиха положението, показвайки, че заедно са по-силни. Абонирайте се, ако искате да правим още такива видеа. Лайк за нас, ако сте харесали това видео.